Абе, честно не знам принципи ли са това, какво ли е, но е факт, как един преуспял човек, световно известен, братски народ, човек от наш братски народ, дошъл на наша земя за благотворителен матч с друга наша българска световна звезда. Ти се моли, за десетина секунди от некаква песен ти си велик диджей. Моли ти се този човек, се едно ти си некакъв Велик Господ, този успял, известен, доказал се човек, ти се моли за 10 секунди от някаква песен и ти не му ги пускаш тия работа. Абе, диджейчо Мартен, то човек ти се моли за няколко секунди от неговата любима песен. И ти стоиш и си потриеш бърдичката е така, като нека полигофрен. Е, ти професионалиста си, батко! Пълно лайно нещастно! Срами и позор. Влезнахме от всички медии. Изложени като страна ни изложи, бе. Ти си някакъв невероятен професионалист, бе. Само шмаркалнически истории и хаос музика ли ти е в главата на тебе? Не можеш да уважиш една легенда? Толкова ли си голем ти, по-голем ли си от Джокович? На къв се правиш? Големи успехи ли имаш, бе? Тебе никой не те знае, не те помни. Добре, че се случи това да ти се чуя за пропадналото скапано диджейство, където го водиш. Направо ме е срам, че съм българин. Аз примерно в момента да кажем не слушам чалга, но ако бех един диджей на тази световна легенда, ще му пусна 10 секунди, бе. Или ти не знаеш как да намериш тази песен. Не разбираш от интернет от такива работи. Нема как да му отпуснеш, Сигурно е нямаш. Имаш само некви велики хаос песни. А? Е, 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 смешник. Изложи се. Залезна, брат. Напълно. След този случай направо не се показвай. Хората ще наплуват на секър. Изложи се като кифладжия. Само да ти кажем нещо. Още и приключвам. На големия музикален фестивал Сан Ремо. На живо оркестъра свири. На камелия луда по тебе. На големия известен световен велик футболист Златан Ибрахимович. Абе, ти за по-голем ли се помисли от Златан Ибрахимович, от Джокович, от симфоничния оркестър на Сан Ремо? Много сте си повервали, ей! Като шмръкнете малко и направо ставате извънземни велики светила, легенди, звезди. А никой не ви знае, че сте живи. Немате 3,50 да си купите наркотици. Нещастник. Изложи България. Чукни у интернет, ако разбираш от интернет и от такива работи. Чукни малко и го погледни това и го виж. Те явно имат твоите диджейски принципи от павликени. Осра се, брат. Много се изложи. Пу! Не имам думи просто. Как те не е срам?